Здравейте! Искам да коментирам защо голяма част от иначе не лошите техники на самозащита срещу нож, които може да видите, например, няма да сработят по начина, по който го тренирате. Преди това, когато тренирате с нож, бъдете сигурни, че ножът е гумен и ползвате предпазни очила. Имате само две очи. Първият основен проблем, който срещаме, е проблема на дистанцията. Предполагаме, че човека по някакви негови причини ще дойде твърде близо до нас, където има телесни цели и така ще попадне в обсега на ръцете ми, където мога да го ударя или мога да му манипулирам ръката. Това не е така, защото доста дълго преди аз изобщо да имам някаква възможност да го удрям, той има в какво да работи. Втория много голям проблем е проблема на ъгъла на атака. Дори аз да знам по някаква причина, че ще бъда атакуван в долната част на корема, да речем, всъщност това може да се случи по повече от един ъгли на атака и мога да остана разочарован. Проблем номер 3. Проблемът на свободната ръка. Забравяме, че човекът отсреща има две ръце, които може да ползва по повече от един начин. Или проблем номер 4 е проблема на глупавия опонент. Постоянно се предполага, че човекът отсреща е по-неспособен от нас и ограничен, поради което на мен ще ми бъде твърде лесно да го ударя. Докато всъщност той може да се пази. Другото, което може да прави, е да ползва, например, финтове. Моля, имайте предвид тези 4 основни проблема в тренировките си. Благодаря.